Така, месото е сварено. Ето. Сега изключвам котлона и тази вода я изсипваме, само да се поставя по телефона, да мога да го направя. Така, спирам този аспиратор, изсипваме врялата вода. Наливам студена вода, да го изплакна още веднъж. Така, готово. Изливаме отново тази вода, студената вече. Така, месото е сварено. Зелето също е. Не, то още едва ли се е сварило нацяло, но да, може да се каже, че е почти готово. Тъкмо като повриса с месото и ще стане. Ето, месото е добре сварено. Добавяме го към зелето. Така. По същия начин се готви и с пиле. Така. Поне аз така би го направил. Сега месото го слагаме вече навътре да се вриса зелето. Така около 15-20 минути. И след това вече ще добавя ориза. И още 20 минути с ориза. И манджата свинско с зеле е готова. Така, месото да го покрием с зелето, с водата, така. И оставяме да вари около 15-20 минути. 20 минути. Тъй, захлюпваме и капака. Захлюпваме 20 минути и след 20 минути пак ще се включим да добавим ориза.